И здравейте, драги зрители, това е клип на Shadow Fight, втори епизод, както миналия епизод победихме Velvet, дето беше трудно. Това ще играем и с друг и я на турнир. Или после кой знае да се прави. Попалянка. Вултер. Ой, май го му хареса. О, този беше толкова силен. Направиш ли отново Майнкрафт? Не искам да качвам. Защото го качвам толкова много на Майнкрафт и без ви може да сте... Чакай, аз качих новия сървър, без ти качих вчера клип. Баси Вултъркото. Айде. Сега ще го разлаши. Не, няма да стане май. Баси е този после уютно. От Velvet. Добре, комбо. От Velvet е после. Добре, писах. Чудесно. Не съм много бърза Shadow Fight. При мен не е толкова бърза. При мен е даже бавна. Много ми е бавна при мен. При мен Shadow Fight е бавна. Ииii, как го размазах. Бери да го бия. Вултер. Не знаех, че толкова след после мазна. Не, после много между 19-те. После не отматва. Не знам. Да. Но не после Velvet. И от Флент може да е после. Флинт. Да, бе, този захтелен гадня. Survivor ще е после. Ай, ако ти на края на турнира ще маха ръщата само. Ще би после. Няма да ги. Добре. Правя клип, стига. Опа. Първо ниво толкова ли е лесно? Кобе нинджа. Нинджа моя. Още една нинджа. Всички ли са нинджи бяха? Всички са нинджи, разбира се. Опа, забравих. В този турнир само нинджи ли бяха? Да. В турнир има само нинджи. Няма имена. Всяка пише нинджа. Ама на име Шода. Кикстар. Абе не съм. Охо! Яко направи. О, мечок. Изглежда като мечок. Мечок изглежда чудесно днеска. То знаеш на моят турнир колко е силен. Силничък е. Добре. Ще му го казваш като свършиш това клипа. Къде е слаб? Айде виж ти теоритъм, искаш ли? Кобе нинджо. Тук само скача, бе. На моя игра поне с този голям меч ма би. Добре. Четвърти рунд. О, този ми беше един от най-слабите. Кой е един от най-слабите? Може да се каже. Няма оръжие, ама е... Не го подсняйте. Има хубави хватки. За мен е най-слаб даже. Колко нещо? Но има много хватки. Хватки, ама е слаб. Краката му всяка се слаби. И силен ретник. Имат силни редници, да. Аз ако ме бие този... И... Айде бе, Костана. На къде са? Това е много 5. До кога рън стига? 5-6. Аз някъде там стига до моя рън. На моя турнир. Ти си... Теодора вика, че този е найс. Да, хора, гледайте го. Не го е. Ама на моя турнир има един с нинджаго, което е най-силен. Брателен, също е малък.
Ох, този го прибихме направо. А не, Той ще спука от бой. той колкото он си нази нинджа, която е без ръце. Напротив, знаеш ли колко играе? При мен колко е силен. При тебе, ама аз говоря за моят турнир. Да, при мен е много по-силен. Уау. Ще да си играе от бой на моя турнир. Не на моят турнир, да е на моят телефон, когато бях нощи на Линкс. Твоят телефон, моят телефон е различен. Да, ти говориш. Моето е Samsung, твоето Lenovo. Тогава ще говориш, че съм казвал тока. Що така е първо на твоя турнир? Защото по-инфекция на твоето. Тока, гледайте. Гледайте по Линкс. Дали ще стане? Нямаш на ради Wi-Fi, че. Как няма? Ма няма Wi-Fi. Какво може да се вземе? Ма вземаш ли си тъпачките? О, подбери си оръжията, бе, човек. Аз ще ги подборя. Не можеш ти. Аз тук имам 20 и няколко такива. Добре. Казвам, бе. Това ще се справим. До тогава ще подробно пиня. Аз се боксова круша. И ще пробваме да е събор. Табак с боксова круша не е скучно. Ами чакам да ви се заредят оръжията, докато се подобрят. Съм в криза. Моите пари не стигат за оръжия. Моите стигат. Следващите оръжия, които са за 14 000. Аз няма да събера тогава и 3 000. О, аз отивам с Велвет. И 3 000. Не с този, как се казва? О, палянка, то слабе. Вуд. Това скоро. Да го бия. Стигнеш до Линкс пък. Много ще ми е тъжно. Аз съм го побеждавал. И аз съм наш, колко трудно го победих. Аз не го победих трудно толкова. Мен ме размажа от бой. Добре. Игра с някакви оръжия. Оръжията ми на бъдче. Тук да. Те са на бъдчето. Добре. Каза го. Тук какво да даш да гледам? Не е скучно. Не да говоря. Това сме. Боя му скъбика. Това Какво мислиш, че... да, ама при мен не. Какво стана бе, Волтер? И си къде си глътна? Аз някакъв път го май бих да съм слез. Знам, че си го би... Лесно. Лесно бе. Лесно, аз подих Линкс лесно. Да. Не щях това на моето. И добре, ама аз не съм своите оръжия. Да, знам. Моята поход. Той че добре, мъкни. Ой, Колко ти минути е клипа? 8. Какво да направя? О, имаш 10 медала, може да си ги вземеш. Виж, дават ти такива. Несли го, да. 10. Вземай ги. 14, 15, 16, 17. Ето 18. Блок. няма. Имаш го, бе. Ама той само понякога, той е много често. Аз така имах един блок. Ти го можеш, много лесно. Ако сега че го направи. Даже няма да правим. И ти. И аз съм. И ако ключ. Това трябва да победим Линкс, даже си го пише и аз. Не е Линкс, тук е това. Ти трябва да победиш Линкс, за да... Дай няколко откераме турнира. Не. Да, много, да бе. Не, много откераме турнира. Аз го имах някакъв. Един. Средата на турнира ми. Аз го имах от началото, тъй че има... Началото си го имал. От началото път. Аз пък бих аз май Драгон или как бих Буфало, там го имах.
Тези почнал се да ги какво ти показвам. Да. Добре, не може да те. Буфалка. Не може те. Мокни, мокни. Драгон. Да, ти не вълби. Значи си гнял. Какво? Значи гнял. Ти не би драгон, не си гнял. Имах ги. Няма ги. Твоето е много от телефон бричък. Това да го не е много. Това тук твой. Моя по-як. Твоята бърза за Shadow of Light колко трудно. Моята? Да. Ха. Бърза ти Shadow of Light. С голи ръце ще си пи. Били с голи ръце. Показвай ходовете на оръжията. Няма пак. За последен път ще се пробвам с... ще пробвам тази. О, не, тази ще е още по-силна от Velvet. Не е долу, не долу. Долу не е Има по-силно твоята каска. Нямаш каска? Нямам. Струва 21. 20 лева! Да. 21 лева, кой не би купил каска 21? А не 21, как се казваше онези. А други каски няма ли? Не, няма. За по-горен левел е. Айде ги имате по. Аха, да ти ги гледам. Аз мисля, че имах каска тогава. Аха, не може. Имах каска даже, казвам. Не може. Имах каска. Той е беден. Какво? Ти си беден на Shadow. Как знаеш колко пари ти трябва да стигнеш там? Последен рунд и свършват тук. Като стана 12. Вултер, с тези ножички са да те опуха от бойката. Аз ще опукам тебе. Вултер се казва, даже не е Вултер, а Вултер. Башо, каква е тази клатка? Моите са после. От тези. Няма Не, как. имаш един, който прави по-силни пачки. Флейт. Флит оставя без оръжия. Отвратителен човек. Този той е без лъзи. Не, Флит винаги те оставя без оръжия. Не може винаги. Мене ме убиваше. Не всеки път да оставяш без оръжия. Не всеки. И после да бия с ръчички и да не му смисъл да бия. Видите, слабак. И да някой би на друго. Аз- Линкс би на друго. Аз си го бия. Линкс. Мингс го победих. Съм го побеждал. Да, как да била на друга. Ой, той. То така ми се биеше един на моята. Не, един по-силно се биеше. Даже и Сирон, за който ти говоря, е много по-силното. Добре. Клипа свършва? Ей, сега. Или последното? Чето. Ей, тук не спомена. Кога съм бил тук? Да, аз съм там. Половината му минах. Бътчет. Не си стигам чак половината. Бътчет. Бъдчет, аз го бих. Бътчет си бил. Шегон се. Победих и този. Шагун, да. Шегон се. А остана да биш титан. Победих и Титан. Моля те пък ти. Чакай за последен път да Аз знам имената на всеки от силните герои. Кой е втория най-силен? Първо е Линк, след това е Херман, след това е Бътчет, след това е Ласп, след това е Уидъл и накрая Шагун. И после следват няколко турнира. А после кои са? Първия май е Вулкан, след това не ги знам, имаш много силни. Не, аз ще говоря за тези. Знаеш ли ги? Да, познавам ги. Кой е първи? Линкс, Хермет, Бътчет. Да. Хермет, Бътчет, Ласп, Чакай, дай. Ласп. Да. Уидъл и Шагун. И стои този Вулкан. Тези не ги познавам. Имаш някакъв шишка. Не ги знаеш. И последния на герой Титан. И до скоро да се абонирате, дайте си лайкът 14 минута и... И до